Здравейте на всички, аз съм Дрин. Ето тук може да абонирате. И Еди най-великия на света и също така. Сега аз ще търсим Да, точно така. Ще ловим Санахет и заложим скрита камера и ще го ловим, докато той дойде. Пожелайте ни като мен, не искаме да умрем. Точно така. Обаче той е много голям, до 20 метра. И ако може да фане, ако не фане, няма връщане назад. Умираме и сме аут. За това, че ще заложим... Добре! Той ще Санахет ще опита да изяде него. Да, ей той юнак. Ще се опира. Абе, снима видео за интернет. Ето той ще ни бъде нашата мишена. Той ще е по средата и ще засложи тук. Първо трябва да сложим. А той има перфектно зрение, от тук ще ме види. Не, ние ще го сложим и сега още се пълка. Той има перфектно зрение, колкото остра стрела. Какво си мислиш? Да не съм... Да. Можем да снимаме някакви скетчове или някакви смешки. Не. Аз знам няколко. Можем да бъдем с роли. Добре, сега когато снимаме това видео. Ти ще се стоиш по средата. Добре. Онова парица. Първо трябва да заложим скетча. Аз знам няколко скетча. Добре, сега ще го направим след това видео. Аз ще гледам и димаште мишената на този път. Идвайте си. Аз ще седна. Сложете един лайк за моя приятел, защото... Приятел, Еди, разбира се. Не, за всички. Скъта се и това. Скрита камера, бе, хора! Ето те тук да легнем. Камера в действие. Камера в действие. Жаре! Какво ще дойде с нея? Жарете, хора! Добре, показваме на та. Добре, хора. Не така. Не така да ги. Ето така. Нека да обърнем камера. Не можем. Значи го обръщаме на обратно. Не можем. Не можем да обръщаме камерата. Тогава значи... да слагаме. Не, как? Не е така да може да снима него. Абе, обаче... Оле, тя ще го измине. Е така го слагаме и то Лебе! Хора, извинявате, обаче... Ето, сетите. Идеално това. Къде бе, Пламене? Ето тук. Привържи с тия глупости. Ето така да го сложим. Е така. И така да сложим. Е така ли? Да. Ще тук с малко. Ами нищо не се вижда, бе. Виж. Държайте, хора. Той е 2 метра ще го видим. Него ще го видим. Не бе, Диман не виждаме. Ма то, Санахет ще го видим. Добре, какво Ето, идеалният камък. Хора. Нека ние да се скрием. Сега, чакаме Санахет. Айде, идвай! Какво е Санахет? Скрите се по светите. Той има перфектно зрение, само ако знаете. Ще ви види както е такива. Брат, пожелавам ти късмет и не знам дали ще умреш. Айде, сега аз отивам да се скрия някъде. Аз ще ви кажа, ако го видя. Да, гледай, ако го пропуснеш края, така ще те убия.
ще го оцеля. Не, извикай ми, не. Трябва да те изяде. Това е готово да те ядеш някакъв един. Да, да не може. И това е. Пусти се пък малкито. Бегате под скриите. Аз сега подпея. Бегай! Вече мързна ли? Не, не съм. Какво? Селина да шумали. Тук го си спусти не може. Какво става обаче? Скрийте някъде. Скрийте се, просто всички някъде. Скрийте се. Аз ще казвам чудовищата, чули? Аз ще казвам гласа на чудовищата. Защото никой няма да прави. Няма да се чуе. Намери го! Лате! Сега да направим снимка за доказателство. Добре. Трябва да покажем този изяден човек. Добре. Трябва да направим снимка да покажем доказателство. Ето видим. Това. Хора, видяхме чудовището, вие не го видяхте. Това беше от мен, приятели. Чао! Страшно ми. Чао! И до нови! Чао! Чао, хора! Чао, добри хора!